Не трябваше да мисля много, защото то Лудогорец е най-добрия в България и няма как да откажеш на такъв отбор с високи цели. И на мен целта ми е да играя голям футбол. Не, това изобщо не ме притеснява. Аз знам качествата и вярвам в себе си. Когато работя усърдно и всичко се получава. Ами, чак толкова не. Имаш и 2-3 предложения, нали, от чужбина и 2 от тук, от България. И това не са много. Няма как Лудогорец да не стане шампион, според мен. И другите отбори са добри, но, както казах, Лудогорец е една крачка напред и мисля, че естествено, аз предния път пак казах, не мога да забравя хората, които са ми подали ръка и те завинаги ще останат в моето сърце, независимо аз къде съм. И им благодаря от сърце за това, че приеха това, че съм в Лудогорец.